На 2 април ние от България Лонцио идваме при вас в Лондон. Европейската ни обиколка продължава след фурора от събитието ни в Мюнхен през изминалата година. Събитие, което се превърна в най-големия кариерен и мотивационен форум за сънародниците ни в чужбина. Има един кратък отговор на въпроса «Живот и кариера, защо в България?» И той се съдържа в името на нашата платформа – България Лонцио. България ви иска! Едно дърво си търси корените рано или късно и ако човек е свързан по някакъв начин в България и не губи връзката, рано или късно се намира пътя обратно. Стъпките в живота трябва сами да ги направим, но за нас е много интересно как мислят успелите хора и дали ние можем също да мислим по този начин, защото най-вероятно това води към успеха. Самия начин на мислене, културата на работа, мотивацията. В Лондон идваме с нашите партньори, български и международни компании, които ще ви докажат, че в България има бъдеще. Идваме и с нашите лектори, които ще ви разкажат, че има начин. Има начин да бъдете успешни и да бъдете там, където намирате смисъла – у дома. Има защо да се върнете в България. Младостта е свързана с надежда, а надеждата винаги е нещо прекрасно. Надеждата, че утре ще е по-добър ден от днешния. Има много хора, които са на кръстопът и че когато чуят от някой, който за тях е някакъв вид авторитет, и когато той им каже някои неща и им ги каже умно, има много голям шанс тия хора да разберат дали наляво, дали надясно, дали направо трябва да продължат. Определено искам да се върна в България и мечтата ми е детето ми да израсне в България. И го попитах, бай Иване, ма как така ти обичаш България, която никога не си виждал? И той каза, знаеш ли, има неща, на които принадлежиш. И посочи сърцето си. 11.30 часа, 2 април, Кралско географско дружество. Ела, за да намериш своя отговор на въпроса «Защо в България?»